Здравейте всички! Това е втори епизод, взети магали, черни, мръсни, гадни, долни, настрани, грозни. Тук е Боджилчо и играем, в смисъл не говорим, ама играем на тук в един нов як сервер. Вие знаете кой вече, защото ви го казах. Ела да убиеме той Алфчо, бе! Алфчо! Да дадем айтемите на тоя. Пропича. Той не е ли? Ага. Аз те бия с ръчичка. За тебе. Аз само ще бия бронче и ще ме дразня. И те никога няма ти дадем айтеми. Защото аз какво да правя? Аз като не мога да направя нищо друго, какво да правя? Да, то си да тъпи, инак ти вика да си тим. Нали? Правите знак за тим. Ама... Не побичи, моля, не побичи. Хубаво, няма. Аз съм зачисваме на за тим. Аз съм на Росъл в тези. Аз всичките от тука тим. Омага, признаваш ли си? На едно сърче съм пазила. Пазете. Аре! Кой пак ме удари, бе? Слоу, спри себе, човек. Ми какво да направя, лайфа ми, бе? Сега ще бия само него. Сега ще бия само един. Няма да... Кой ме изпрати чак тука? Аз не бия наред. Аре. Подпаля. Лагна. Аз съм разходите са. Аз от тука и ти съм най-известния, бате. Чида, бе! Омага! Чуваш ли за... Ужас, смях! Сериозно ли се стои джуса мъдъза? Кой ме уби пак, бе? Аре, бе! Сейте се кой. Он е огъня. Дайте аз не е така. Омага, някой иска да го уби. Дали вали дължи? Вече да вали. Той е бак, принцип, на скина, мама. Сега ще ви дам един много як айтъм. Само защото ако влезете вътре. Сега ще ви дам един много як айтъм. Елате. О, всички ми харесаха клипа! Кой иска награда? Ето, награда цели. Той. Който... Бой по този черния мангал, черния тук с говното. Ето. Аз няма. Той, тебе, всички тебе. Няма тебе да те бия в начало. Спри да се биеш. О, няма, помага ти! Мирам! Някъде да те си! О, yes! Айде! Само го мирам. Не само го мирам. Сега ще дай един много як айтъм. Това е баг, това е най-големият пич на света, защото той ме е супер много... Ще ви дам един много странен айтъм. Чакай, я ме затвори за малко, чул? Затвори ме, чулям, че? Кой аз? Да, затвори ме, аз сега ще звънна. Какво да затворя? Разговора по скайп. Да цъкна зелената котка? Не, затвори разговора, червената слушалка. Добре, чакай сега. Значи, затварям скайпа или какво? Да, затвори скайпа. Готово. Ма не, бе.
Целия? Да, аз цъкнах хикса. Ма не, нали знаеш как да ме затвориш сега, където говорим? Хиксчето. Не, червената. Червената, да. Така. Го взе врата. Ще всички ви гледат пиповете. Бах ти почесам. Ей, кой ма бил е? Този парт. Този голямо говно. Това тук е говедо. И се правиш на тим, Това тук е, ушедник. Айде, че тук ще мреш. Гачи много бака ме удари този. И отново така на всички долни черни, грозни, гадни, лоши, някакви смешни там, да ви кажа, че сервера почва се пълни, смисъл якичък е. Всички тук се кефим на... Нали, моля ви, не коментирайте сега, нали, ма ти дават някакви тъпи фулсетови, то те няма смисъл играта. Лично няма смисъл играта. И добре, вече надявам се клипа да ви е харесал и да гледайте.